Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че писмата на американския посланник в Германия Ричард Гренел към немски компании за Северен поток-2 са част от дългосрочната програма на Съединените щати за сдържане на Русия. Това Захарова каза в интервю за руската телевизия Русия 24, цитирана от РАШ Тудей. По думите на Захарова става дума за мащабна програма. Съществува дългосрочен програма за глобално сдържане на нашата държава, която се реализира исторически. Разбира се, това е неприемливо. Разбира се, че меко казано, това не влиза в задължението на посланника, отбеляза тя. Припомняме, че посланникът на САЩ в Германия, Ричард Гренел, е изпратил писма до германски компании, в които предупреждава за възможността да им бъдат наложени санкции от Вашингтон. Санкциите са възможни заради подкрепата на компаниите за изграждането на газопровода Северен поток-2. Текстът на съобщението на Гренел бе публикуван в неделя от вестник Билд Ам Зонтак. Подчертаваме, че ако компаниите, които подкрепят руския енергиен сектор, участват в каквито и да е релевантни проекти, това може да доведе до санкции, написал Гренел. Според него, ако европейските доставки на газ през Украина станат излишни поради пускането на северен поток-2 и Турски поток, Киев ще загуби значението си в областта на политиката за сигурност, което ще увеличи риска от интервенция на Русия. Според Гренел, фирми, подкрепещи двата проекта, подкопават сигурността на Украина и Европа. В Бундестага изказванията на Гренал определиха като неприемливи, е а също така изразиха съмнение в това, че американецът е наясно в каква епоха живее. Според немски журналисти, политическият елит на Германия отдавна избягва американския посланник, заради това, че той постоянно се намесва във вътрешната политика на страната.